върни парите на жената, бе! Ползвайте код Рос за 10% отстъпка в OZON.BG. Така помагате на канала. Благодаря! За мои тениски, сушири, шапки и раници, линк в описанието. За да получавате известия за най-новите ми видеа, простете тази камбана! И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в GTA 5, където днес ще видим какво би представлявало играта, ако имаше, например, смяна сезона с зима, т.е. ще имаме зима в Сан Андреас. Но преди това, хора, искам да ви съобщя нещо много важно, което засяга част от вас. Става дума за 15-16 септември, както знаете, ще се проведе Adventure Comic Con в София, Inter Expo Center и общо взето аз ще ходя там, така че това е идеална възможност за тези от вас, които искат да се направим някаква снимка, да се разменим една-две думи и общо взето да. Това исках да споведа, хора, като ще съм там събота от 11 до 12.30 в Meet & Greet зоната на OZON.BG, заедно с Пикпок и Николчето, мисля, че ще бъде там. Така че за тези от вас, които искат... Не, също с нашата зона ще бъдат и Ghostfront и Just Have Fun, обаче не знам дали ще бъдат още в нашата часова зона. Това исках да ви кажа, хора, и общо след ще ви оставя в описанието линк към сайтът на Adventure Comic Con, в който вие ще можете да видите кои ютубъри ще ходят, тъй като са доста. Тази година, наистина, в сравнение с миналата, много повече ютубъри ще ходят, така че това е шанс за вас като цяло да ни видите, ако искате. Смисъл, мен винаги ви е било странно, но както и да е. Добре, хора, нека да се прехвърлим в GTA 5, където какво ще правим? Ще разгледаме GTA 5, когато е зима. Сега ще кажете, окей, сложил два облака роската, сложил малко там снежинки. Е, да, ама не, хора. Влизаме тук, излизаме по-точно. Бам! GTA 5 на сняг. Сега, дали ще отразява на физиката на колите, никаква представа, но сега ще разгледаме как ще изглежда играта. О, хлъзга се май. Или не, не знам, май не се хлъзга всъщност. Така, хора, общо взето, сега ще разгледаме как ще изглежда Лос-Санто. Само колите нямат сняг върху тях, което е малко странно, но играта придобива съвсем различен вид. Да, колите са просто непокътнати, но и хората явно си, нали... О! Прекрасните сърненца и елени. Така, хора, и зайчето, защо всички животни са на пътя, бе? Аз не знам. Така, хора, общо взето, така би изглеждал Лос Сантос, ако имаше сняг. Например, в мисията на играта и така нататък. Знаете, в Мафия 2 това е едно от нещата, които бяха най-яки в играта. Тоест, снежното време наистина беше наистина много готино. Сега обаче искам сякаш да отидем до морето, да видим как ще е морето. А до морето, естествено, ще разгледаме как стоят нещата. Ето е тук, нали? Аз обичам по принцип ето и тук да се паркирам и оттам винаги да дойдат да хоря. Знаете, така започнахме и нашата обиколка на плажа, където хората много се изкефиха, естествено. Искаха да гледат мацки. Мога да го разбера това. Така, смисъл, не че не мога да го разбера, просто не мога да... Абе, хората, защо са по-къси ръкави, бе? Кво става, бе? Къси сте? Кво става, брат? Я да му покажем. А, не. Не искам такова насилие, искам с ръка. Деца, вика с ръка да им показвам някои знаци. Илюминатски знаци. Я? Илюминатски знат показва ли, да? Посред зима, хора. Ехе, паркинг и отгоре. Видяхте ли колко коли има? Много странно, човек. Определено не съм свикнал да гледам по този начин играта. И сега ми е изключително странно да го правя. Така, добре, няма че. Нека да отиваме още миля и половина. Една миля и половина. По принцип сега използвам един трейнер, в който има най-различни неща, но в момента това е снежна буря. Колко е снежна и колко е буря, в смисъл снежното, окей, но бурята аз лично не усещам, тъй като дори гледам, че дърветата долу-долу не се движат, което е така, тук вляво нещо става, естествено. Посред зима! Айде! Къде? Имаме крадец, хора! Трябва да... О, тя се е взимала парите! Чай сега! Оп! Е, брат! Без такия, брат! Върни парите на жената, бе! Така, добре, окей, хора, взехме парите и сега ще ги дадем естествено на жената.
Героят на зимата! Рос! Здрасти! Не бе, спокойно бе! Е, добре, няма да ми дадеш 5 долара, поне да се почерпя, бе! Ей, светливи са хората! Те затова имат толкова много пари, защото са светливи. И така. You're at here. Така. Окей, okay, този е за назидание. Трябва да дойде линейката, за да го превере. Аре бе, линейка, къде си? Така, добре, дай да продължаваме да отидем към невероятната... невероятния плащ. Много кив как при другите коли се получава. Така обаче при моите кола сякаш не се получава толкова добре отстрани. Малко така. Така че както виждате, за тези, които обожават снега, това е просто идеалното място, където да се подсъкат. Тук няма нищо, тук е заледено естествено. Но е готино е, готино е, защото е различно. И сега например, като стане зима, навън, можете да си пуснете този сняг и да си кажете бум бе, момче! Са, са тези коли бе, брат. Те са автоматично генерирани от самата игра и направо някакъв път се очудвам колко някакви направи играта. Направо някакви комбинации са перфектни. Така, съвсем близко сме между другото. Тук на самия път очертания не очаквайте. Но нека да отидем сега на плажа. Ето сега на плажа. Ще има ли хора, които ходят? Сега ако на плажа има хора направо, вече не знам. И хората тук се разхождат. Се носи лято човек. Гей ги. О, това е много смешно. Това е много смешно, хора. Я да видим. Нещо по отношение на вълните, дали е заледено или... Не, водата си е окей. Хората се разхождат. Съвсем нормално е всичко. Както виждате. Водата е добре. Хората са добре. Тук сцеплението е зле, естествено. Абе, общо взето. На хората в Сан Андреас изобщо, ама изобщо не им пука, че вали сняг и е натрупало като куче. Нека да слезем при простолюдието. Ето, дори хората за фитнеса си ходят. Ко правиш, брат? Топло оставя, бе. What? Ей, зомби! Аз да не изтрих зомби мода, бе. Кво ти става? Моля ли ме гледа? Worm. Кой ще викаш те, бе? Кой ще викаш worm, бе? Аз не съм черви, бе! А! Вече няма очила. Очилата изчезнаха. А, ето ги очилата. Така, аз забягам, защото... Ето вижте хора! Тук това е, мисля, че е доста лоша шега от страна на Rockstar Games. Ти какво снимаше, брат? Какво снимаше, брат? А? Нали си фитнес джия, бе? Ето ги, хората се тренират, въобще не им пука. Чакай малко. Я да им ти какъв фитнес си. А? Какъв фитнес си ти, брат? За какво тренираш? А? За тяло само. А? Бум! Е, здрави чакай, здрави чакай. Трябва да признай, здрави чакай. Обаче... Ще ставаш ли? Не, си случи няма да стане човек. Никой няма да стане от тук нататък. От тук нататък аз съм момчето, което ще тренирам. На открита площадка. Аре, още един... ...другиран. О! А, стига, бе! Как ми избег да удара, бе? Добре, тук направо... Аре, долу. Така, хора, направо ги спуках от бой всички. Да си знаят. Я сега това дед прави лицевите опори. Чай, чай. Не ме интересува полиция, амуниция. Я по-бързо прави коремни, бе! По-бързо прави коремни, бе! Долу за лицеви, бе! Ало, зарите ми! О, човек! Мале, стрелят ме! А, тук е! Как хора? Охо, какво става там е, човек? Вие бихте ли влезли в такова море? Аз не бих влязъл в такова море. Поето съм безсмъртен, така че не се чудете. Абе, Рос, ти защо не умираш толкова си добър в тази игра? Добър съм, ама... Майко, какви са тея вълни, бе, човек? Сега ще трябва да намерим от някъде обаче... А, джет, ето го. И ще се пуснем по джета. А ти какво искаш, господине? Искаш ли? Е сега? Е сега? Оп! Искаш ли да литнеш? Така. Бум! Готово, хора. Намерихме си джет. Вълните са брутални. Мисля си, че тук трябва постоянно да имаш за въздух. Полончета. Я да видим сега. Ще бъде ли забавно?
Е, какво става? Мале, какви са те вълни, бе? Оооо! Уху! Е! Това е много забавно, бе! Е, гати вълните, човек! Това е сигурно някаква шега. Мале... Тук просто не е истина колко навътре сме в морето вече. Не е истина колко сме навътре в морето. Вълните станаха хипер по-зле, имам чувството. Е, това е преследване. На средата на океана. Преследване в ужасно време. Но това е... Уау, какво стана? Влязох под вълната ли, бе? То направо като планини. То това направо не се трае, това е ужас. Е, влизам във вълни, излизам от вълни. Просто невероятно. Е, това е най-забавното нещо. След 5 секунди ще ме убият обаче. Къде влезе, бе, брат? То слезе във вълната и изчезна. То тук аз нямам убиване. Кой ще ме оцени? Мале, хора... Оле, гледайте какво става! Абсурд! Абсурд, леле! Ако се чудите как е в гората, ето по този начин изглежда. Даре, смисъл не, че сме в гората точно, но сме извън града в момента и си избраха и тая каравана. Просто невероятно. Много готино. И така, хора, общо взето това, което иска да ви покажа GTA 5 през зимата и... Чест казвам е много готино. Хареса ми просто, че е направено по-различно. А тези плодове, дали ли са истински, бе? А? Какво става? Така, и още след сега ще се пуснем с караваната надолу към града. Я да видим. И до къде ти отведе. Доста раничко да ни отведе. Така, айде. Айде, от на някой двора. Ей, това е. GTA 5. Супер. LAPD! LAPD! Чакайте, да трябва доказателствата да се премахнат, както и аз самия. Така. И трябва да приключваме, хора. Просто всички доказателства за съществуването на тази каравана трябва да бъдат унищожени. Аре! Колко ще гори. Сега ще направим един магически сатанински кръг. Е, така, хора, завършаме! Зимата, снега, няма нищо по-силно от огъня. Оле, идва пожарната! А така. И тя няма шанс дори да потуши огъня. Невероятно! Хайде, сега ще видим какво ще прави пожарната. Чакай, какво правят пожарната? Избягаха! О, боже! Така. Вижте, нищо не правят, въобще не късят. А, какво ще направиш, брат? Я? Е, това ли беше, момчета? Ето. Давай, гасете ме! Бърква и пожарни кари сте! Добре, хора, приключваме с този клип. Благодаря, че бяхте с мен. Ще си видим следващия до тогава и бъдете здрави.